Кажи на хората. Хора, ще се въртим на въртележка. Хора, ще се въртим на въртележка. Аз съм настрана да ви кажа. И аз. Мамо, дръж телефона. Май тръгваме. Дръж телефона. Тръгваме. Не, моля те, дръж телефона. Държа го, майко. Айде, издигаме се. Мими, много. Айде, и започваме след малко да се въртим много. Мале, как ме навили? Ще става все по-бързо, хора! Да, ще става все по-бързо и по-бързо. О, и силна. И след малко ще ви стигнем. Да, мамо? Стигаме се, да. Във висините. В висените! Абе, Пауза? не на пауза. Не. И не.